Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за ръчното създаване на кратки кодове в WordPress, именно WordPress Shortcodes. Вече ги разгледахме и видяхме един начин за тяхното създаване посредством плагина Shortcoder. В този видеоурок ще ви покажа как може да постигнете това, добавяйки няколко реда код в Functions PHP на вашата дъщерна тема. Преди да продължа обаче искам да кажа следното. Първо, линк към статията за създаване на дъщерни теми ще има в описанието на урока. Това е в случай, че нямате дъщерна тема, а е важно да имате. Второ. Линк ще има и към статията в OptiBG, която предоставя кода, който ще видите за тези shortcodes, които ще създадем. Този код може би ще ви се стори сложен. Това е напълно разбираемо, когато го видите за първи път, но в момента, в който разберете логиката зад него, Детайлно обяснение на тази логика ще има в статията, разбира се. Тук няма да губя прекалено голяма част от вашето време. Ще обърна, само най ще обърна внимание само на най-важните моменти. А, но идеята е, че от статията буквално ще можете да копирате и да поставите този, този код, който сте си избрали в вашата дъщерна тема. И след кратки корекции ще можете да го получите работещ. И така, нека да не губим повече време. Ами да минем към първия пример. Първия пример представлява обикновен шорткод. Обикновения шорткод, реално погледнато, представлява създаване на една функция, която в случая съм е кръстил createTestSC. Вие може да сложите каквото име желаете. Това нещо ще върне параграфа, който виждате, а именно тез шорткод Това, което обръщам внимание тук е, че Return частта започва и приключва с единични кавички и накрая задължително има точка и запетая. Това е нещо, което трябва да внимавате. Съответно, вътре съм добавил отварящ-затварящ так за параграф, защото искам този текст да бъде под формата на параграф. След което последната част от това, което виждате на екрана е да свържа функцията, която създадох с шорт кода и да му задам име. Именно в случая това ще бъде sctest имет на шорт кода и функцията createTestSC. Отново напомням, както името на шорт кода, така и името на функцията могат да бъдат по ваш избор. Това е просто пример. Следващият пример е шорт код с параметър. И това всъщност разиграва нещо, което видяхме в предходния видео урок, който се занимаваше с темата за WordPress Shortcodes. И по-точно идеята тук е да имаме параметър за YouTube видео ID, т.е. ID-то е параметър, всичко останало е iFrame кода за граждан, който получаваме от YouTube. Затова ще се обърна към вас само с апел да внимавате за следното. Първо, във втората част на тази функция създаваме променливата ID, която трябва да се добави към атрибутите и не, т.е. нейната стойност трябва да се добавя към атрибутите и съответно се извика малко по-долу. Къде по-долу? Именно след YouTube Embed, частта, която виждате в Return секцията. Това, което обръщам внимание е, че тъй като всичко по iFrame кода от YouTube ще бъде запазено във вида, в който YouTube го предоставят в размер по подразбиране, с изключение на ID-то на видеото. Това означава, че започваме след Return с отваряща кавичка и, та, и затваряме с втора единична кавичка след Embed. След което имаме празно място, точка празно място, променливата ID, която е нашият параметр с ID-то на YouTube видеото, празно място, точка, нова отваряща единична кавичка и оттам нататък просто продължава Iframe кода, който сме получили от YouTube. Защо след втората кавичка, след използване на ID променливата, има двойни кавички? Ами защото просто там е мястото на тези двойни кавички. Така се е случило, че сме разделили фиксирания код, сме добавили в него съдържанието ID, което виждате и което ще бъде динамично на практика. Отново имаме накрая, след тайфрейм, затваряща единична кавичка, точка и запетайка и свързваме този шорт-код, който е, ще бъде кръстен в случая Mano SC Video с функцията Embed Video. Сега преминавам към нещо наистина сложно и затова съм го кръстил Advanced Shortcode. Това нещо ще демонстрира именно шорткод, който е, има отваряща, затваряща част и посредата друго съдържание. Тоест, можем с този шорткод да оградим някакво съдържание. Функцията има атрибути, които са нашите параметри в случая и съответно има content null, като това означава, че на мястото на content 0, тази променлива, която ще видите малко по-долу, е съдържанието, което ние ще напишем и което де-факто ще оградим в, да речем, WordPress статията, която ползваме или widget или където е, т.е. съдържанието, което ограждаме автоматично ще бъде присвоено неговата стойност на тази променлива контент. В общи линии и така може да бъде обяснено това нещо. И виждате на втори ред, че имаме една функция, която се казва ShortC1. Там в нея извиквам вече е създаден наличен шорткод, който сме създали в предходния видео урок с плагина шорткодър. Тук демонстрирам, че де-факто можете да вграждате шорткод в шорткода. И това е фиксиран параметр, който винаги ще бъде показан. Ще видите къде малко по-долу. След което имаме променлива колор, която добавя към атрибутите именно цвят. т.е. нейната стойност. Идеята тук е малко по-долу, както ще обърна внимание, че искам да напиша дарен цвят на английски, примерно Orange. И не само да получа текста Orange, ами самият текст Orange да бъде от система в оранжев цвят. И нека сега да видим как се случва това нещо в return частта от функцията. Тук съм свързал множество подсекции, така да го кажа. Всяка от тях започвайки с единична кавичка и завършвайки с единична кавичка. В началото имаме един фиксиран текст, който е параграф, след което има втори фиксиран текст, за който обаче съм задал да бъде цвят червен. И всъщност този фиксиран текст, както виждате, е Short 1 който трябва да извика текста, наличен в ShortCode-а, който сме създали с short ShortCoder при това. Тук демонстрирам де-факто способността на WordPress ShortCode-овете да предоставят оформление на дарен текст. Ако Short C1 е някакъв текст, а не беше променлива, в случая той така нали че е текстова стойност, този Short Code, Идеята тук е, че той влиза в параграф и този параграф ще бъде с оформление червен цвят. След което има някакъв друг фиксиран текст, след което идва променливата контент, която, както казахме в случая, има нулева стоеност на практика на това място ще се визуализира текста, който ние ще напишем ръчно на място, където ще използваме шорт кода. След което имаме Style Color Green, за да може следващата част, която е фиксиран текст, да бъде съоцветена в зелен цвят. След което идва това, което казах. Имаме Style Color с параметъра Color и след това текста Color в параграф. Идеята е, че като напиша Orange, както ще видите след малко, ще получа както текст Orange, така и този Orange ще бъде отсвен в оранжев цвят. Накрая отново свързвам създадената функция с шорт кода, който в случая съм избрал да се казва Advanced SC. И нека сега да видим как тези неща изглеждат добавени в Functions.php на вашата тема. И така, използвам тук момента, да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG. По този начин ме стимулирате да правя нови видео уроци, които ще бъдат безплатни, достъпни и надявам се полезни за вас. Също така ме стимулирате, продължавам да развивам блога, където пиша и по много други теми, не само WordPress. Благодаря ви предварително за подкрепата и нека сега да видим какво имаме в дъщерната тема, която сме създали за 2020 и по-точно в частта Functions PHP. Това тук ви е познато от видеорока за миниатюрите. Затова в момента няма да се спира на него. Нашите три шорт-кода като функции свързване за създаването им, започват от 25 ред и приключват на 46-ти ред. От 25 ред до 31-я ред е първия шорт код, базовия, след което от 33-ти ред до 38-и ред е шорт кода с YouTube видео. видеото, където по единственото трябва да добавим атрибут ID на YouTube видеото и съответно от 40 ред до 46 е адванс шорт кода, което ще има отваряща, затваряща част, ограждане съдържание, един параметр, който ще бъде динамичен в зависимост от това, което ние ще напишем и един фиксиран параметр. И нека да видим сега как това нещо се случва. Отварям съответно създаване на публикация, и в момента ще изпиша първия шорт-код, който беше SC-тест. Напомням, че той трябва да визуализира ето този текст, който виждате. Затова, нека сега да кликна на преглед. И, както виждате, Текстът е визуализиран. Първия шорт код работи успешно. Затварям това превю и нека сега да въведа второто. Втория шорт код изискваше от нас да имаме ID на YouTube видео. Аз имам това ID копирано в клипборда на компютъра, затова, нека да започна да изписвам Mano SC-видео, след което подавам параметъра или атрибута ID, и стоеността която виждате в кавичките. Сега като кликна на преглед, би трябвало безпроблемно да получа вградено видео от YouTube и това е факт. Не обръщайте внимание на iFrame кутията, в случая стил е оверайднат от стиловете настройки на активната тема. По-важното е, че шорткода сработи и чрез добавяйки, на, добавяйки атрибут с ID на YouTube видео ние получихме това, което виждате вградено работещо. Това е най-важното в случая. И сега идва черешката на тортата, именно Advanced Short Code. За целта, нека да подходим последния начин. Първо, отварям Short Code, изписвам Advanced SC. Давам параметъра, който беше цвят, core. И го затварям. След което на нов ред, пиша съдържанието, което ще оградим. Нарочно ще го напиша на кирлица, за да се види и да се различава от останалите неща, които бяха фиксирани като контент в самия шорткод. След което затварям шорткода. Това става по този начин. Както виждате, наклонена черта и изписвам отново Advanced SC. Сега искам да демонстрирам какво ще се случи, ако оставя този цвят празен. Или ако въобще не включа съответно параметъра Color. На теория ще се покаже всичко друго без частта за цвят. И както виждате нямаме нито някакъв цвят, нито текст. Но всичко останало е на лице. Частта, която трябва да бъде отсветена в червено е вградения шорткод от на шорткодър. Отгоре на първи ред, на трети ред са фиксираните текстове, които са част от самия Advanced Shortcode. След което е съдържанието, което ние въведохме ръчно, то оградено и след него идва зелената част, която също е фиксирана в Advanced Shortcode, който създадохме. Нека сега обаче да добавя тук примера точно с Orange. Да видите какво ще стане. Кликвам отново на преглед. И имаме текст Orange в цвят Orange. Нека обаче сега да въведем примерно Green. Имаме текст Green с цвят Green и последният пример Purple. И съответно имаме лилав цвят с текст Purple. На практика това е всичко за този видео урок, приятели. Осъзнавам, че може би ви звучи изключително сложно, но повярвайте ми, понякога е по-добре да пишем няколко реда код, който макар да не изглежда сложно, ще ни бъде от полза в по-дългосрочен план. По този начин, пишейки код, изпягваме използването на допълнителни плагини. И това намалява натоварването на нашата WordPress инсталация. Както и да е, вече знаете два начина за създаване на ваши собствени шорткодове. Предполагам, ще използвате по шорт шорткодър, но ако желаете нещо, което да имате пълен контрол над него и да си го създадете както, както ви е удобно за вашите цели, видяхте три начина за това. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени в страницата контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате вградено в Граденова блога или в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!